Успех, брат. Ръце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Давай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Браво. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вижте какво ще оправиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айде ни остана. 2, Газ. 3, 4, 5, 6, 7. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давай. Нищо не остана. 1, 2, 3, 4, 5. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. 1, 2, 3, 4. Браво. 4. Давай. Газ. Нищо не остана. 2, 3. Давай. Няма да се отказваш. Давай. Дръж. 2, 3. Давай. Нищо не остана. 1, 2. Давай. Дръж се. Давай. Последно. Давай, още. 1. Дай. Браво, бе.